Благодарим на Бойко фамилия много. Живи и здрави. Аз ли пища го? Добре. Така, една пауза. Благодарим ти много. Живи и здрава. Една кратка пауза, готова на снимка на майка му. Микрофона казах. Теб никой не те чу. Свата! Главният сват. Нека да ги аудиса. Да те видя, бе, да се запознаеме. Нали така може да шепна? Малко да обърна. Шепна, не те познат ли се този инструмент да ви държи? Добре, аз съм до колоната, да съм нещо, където искаш. Така, как е бакирен, бащата си станете? Точно така, Бог към мълженика да станат до свата. Така. 500 на мълженик от баща му. Щедър. Пари